19-та гестационна седмица. В тази седмица аз направих своята втора фетална морфология, като по принцип този преглед се прави между 19-та и 23-та седмица. Аз нямах търпение и направих своята фетална морфология в 19-та гестационна седмица. Как протича този преглед? Отиваш, сядаш на столчето и започваш да се оплакваш, ако имаш от какво да се оплакваш. Аз да чукна на дърво, се радвам на една щастлива, безпроблемна бременност. Имам енергия, спя добре, храня се добре, тренирам, гледам си детенцето, нямам никакви грижи. И дано така да е до края. След това, като си разкажеш какво ти има и какво ти няма, ти преглеждат кръвното налягане. Моето е 110 на 60 или 50, това си е абсолютно моето. Тегло 70 кг. Качила съм 7 кг от самото начало, което на мен ми се струва много, но е в нормите и като го сравня и с предишната си бременност, точно толкова си е. Така че не ме втрещява, не ме притеснява, просто факти няма какво да направя, това е положението. След което преминахме към ехографския преглед и прегледахме маточна шийка, дължината при мен не се е променила, плацента, локализация предна. Ако го сравня с миналата си бременност, в която плацентата ми беше задна, и тогава започнах да усещам бебенцето към 16-17 гестационна седмица. Сега в 19-та те първа започвам леко да усещам, което означава, че плацентата прави наистина разлика и пречи на усета. След това проверихме сантиметрите на самото бебенце. Прегледахме всички следни неща: сърдечна дейност, двигателна активност, череп, гръбначен стълб, сърдечна сянка, бъбреци, пикочен мехур, стомашна сянка, диафрагма, предна коремна стена, крайници. Предполагаемо тегло 268 грама. И тук вече много добре се видя женския пол, който и преди го знаехме, но сега се видя. И като говорим за виждане, ето го бебенцето, което обаче се крие зад ръчичките си или винаги си пъха муцунката там, където не може да бъде видяна. Така че малко е като яйце с изненада. Ами, това е 19-та гестационна седмица, фетална морфология номер 2.